Медитацията звучи готино и е ефективно нещо, но когато не сме го правили никога или сме в началото, или сме под сериозен стрес, то няма как просто да седнем и да не си мислим за нищо или да се опитваме да не си мислим за нищо, защото това в повечето случаи дори може да повиши нашия стрес, защото си мислим, мале не мога да спра да си мисля за нищо и това ни кара да стресираме още повече. Затова един от най-добрите начини да се успокоим и да влезем в това ниво на спокой, това е чрез дишането. Защото така, чрез физиката си, ние успокояваме нашата психика. Като едни от най-ефективните методи за дишане са правиме колкото се може по-дълбоко вдишваме и през носа и издишваме колкото се може по-бавно през устата и това го правим няколко пъти и това ще помогне моментално да се успокоим и ще ни помогне да вече, ако искаме да правим друг тип медитация или пък ако искаме да правим друг тип медитация и пак не можем да се концентрираме, то има вече други дишания, които може да правим по-интензивни и по-дълго време, които да ни помогнат пак да влезем в това дълбоко ниво на покой, което да ни помогне да сме и по-щастливи и спокойни.